елитното ниво спорт и recreational нивото спорт, или аматьорския спорт, са две съвсем различни неща. Единственото помежду е просто, че все пак се прави някаква физическа активност. Само, че когато тренираш за здраве, целиш да развиеш базови компоненти от физическата си активност. Кардиоиздръжливост, силова издръжливост, баланс, координация, ловкост, скорост, сила, експлозивност и така нататък. И да ги развиеш до някакво прилично ниво, така че да можеш да си извършваш нормалните ежедневни дейности. Докато при елитните спортисти вече се гони пика на физическата възможност, което много често е свързано с жертване на здравето, недостатъчно възстановяване. При спортистите си е достатъчно възстановяването, но когато някой непрофесионален атлет започне да копира някой професионален, предвид това, че да кажем Юсейн Болт прави колко си обиколки, спринта и така нататък, ако ти започнеш да го правиш, ще прегориш много бързо. Може да караш някакви симптоми на рhabdomyolиза и проблеми, които не са свързани с развиване на добро качество на живота. Здрасти, аз съм доктор Влади Андонов и освен ортопедия и гръбначна хирургия, развивам неврофизиологично базирани методи за изграждането на правилни навици при тренировки. Последвай ме, ако ти е малко по-интересно.